Днес ще направим смяна на процесора на лаптоп. Почти всички модели са сходни. Това, което трябва да направим първо, е да отстраним батерията. След това отвиваме всички възможни болчета, които виждате, включително и тези тук от страната на батерията. Обърнете внимание, че тези, които държат пантите, са два пъти по-дълги от останалите, за да не им търсите после мястото. Така, отвиваме болчето и след това с помощта на магнита просто го изваждаме. Следващото. Ето, както може да видите, болчето от пантата е два пъти по-дълго от останалите. Просто е доста по-различно. Така. А тези тук, които държат батерията, са малко по-малки. Желателно е да ги отделяте настрани, за да не ги объркате. Така, проверяваме дали сме свалили всичко. След като сме свалили всичко, пристъпваме към отваряне на този капак, който държи паметта. Тук има само едно единствено болче и просто го вдигаме нагоре. Ето по този начин и отделяме настрани. Можем да махнем паметите, за да не ви пречат после. Така, отваряме капака на хард диска. Така, по този начин сваляме хард диска. Болчета от хард диска и останалите са еднакви, така че няма значение кой ще бъде. Така, ето тук има отбелязани със стрелки, ще имаме още два болта. И тук още един, всъщност трети. Отвиваме това също. Така, ако не излиза, използваме магнит. Болчета са абсолютно същата дължина, както тези, така и тези, така и останалите, с изключение на двата от пантите.
Ето, тук има специално приготвено за целта, фабрично, за повдигане на хард диск. Можем да го изключим. Това може и да го оставим така, няма да ни пречи, тъй като тук има две зъбчета, които го придържат. Така, до тук има още едно болче, което сме пропуснали. Ето тук. Така, същата дължина. Продължаваме да оглеждаме. Така, на пръв поглед няма нито едно останало болче. Така, сега пристъпваме към изваждане на клавиатурата. Всъщност, ето това болче тук държи ето тази част, която може просто да се извади. Така че да не ви пречи в по-нататъчната работа. Така, отново обръщаме и отваряме. Това, което остана да направим, е да извадим клавиатурата. Тук има съответно чопчета, които придържат клавиатурата. Просто внимателно я надигаме, така че да се откопчее. И с един пръст придържаме, за да не се закопчее от само себе си. Така. Ето. Отстрани. Така. Ето. Това е. Клавиатурата е откопчана. Тук често пъти отдолу има по едно болче. Аз моето просто не го сложих, защото предния път, когато му правих почистване, забравих да го сложа, но обърнете внимание. Някои модели имат, някои нямат. Просто го отстранявате. Така. За да извадите клавиатурата, просто надигате ето тук и тя излиза. След това оглеждате за други кабели. В случая тук има още два. Ето, тук имаме един. Вдигате ето по този начин и това просто го издърпвате назад. Ето готово, то е откачено. Следващо, надигате внимателно, без да бързате, без излишна сила, много нежно и готово. Всъщност, тук само ми се отлепи. Ето, сега е готово. Така, тук има още едно. По същия начин, вдигаме черния предпазител нагоре, внимателно и издърпваме кабела. Така. Няма повече, значи всичко е наред. Не ни остава нищо друго, освен да разкопчаеме кутията. Разкопчаването става ето по този начин. Просто прилагате малко повече сила. Ето тук по този начин. Ето. И тя започва да се откопчава. Така. Който не се откопче напълно, отново обръщате, отваряте и го откопчавате ето от тук, където са пантите. Ето от тук. Надигате. И няма никакви други придържащи кабели, нищо. Просто това се откопчава. След като сте откопчали всички ето тези кабели тук,
тези връзки, които вече установихме, няма никаква опасност нещо да се повреди. Така. На този модел неприятното е, че трябва да се извади цялата платка, да се обърне наобратно, за да се стигне до процесора, защото е от другата страна на платката. Има модели, които са отгоре, но този, за съжаление, не е. Така че пристъпваме към откопчаване на всички кабели, които можем да забележим. Ето този тук, например. Просто го изваждаме, освобождаваме, готово. Тук не се притеснявайте, после кабелите няма да се объркат, всяко си е на неговото място, не може да бъде закопчано на друго място. Няма никаква опасност после да не ви тръгне компютъра. Просто работете внимателно и без да бързате. Ако не се откопчава от първия момент, внимателно, с търпение, докато се откопчее, без да насилвате нещата. Ако ги насилвате, ще се счупят. Ето, копча се. Така. Следва кабелът на така, ето този тук, който е на говорителя. Също го откопчаваме. Така. Да не забравим нещо. Ето, тук има друг, който трябва да откопчаем. Който просто се издърпва. По този начин. Тук още един, който се издърпва. Готово. Тук няма нищо предпазно. Това просто се издърпва. Това е. Така. Оглеждаме дали има нещо друго свързващо, което трябва да откачим. Ако не открием нищо, в такъв случай пристъпваме към сваляне на платката. Сега, за да я свалим, тя обаче има придържащи винтове, които трябва да свалим. Така, ето тук имаме един, който трябва да свалим. Така. Винта е същият като останалите, така че не може да бъде сбъркан. Така, оглеждаме внимателно. Ето, тук имаме още. Изваждаме всичко. Вдигаме внимателно говорителя. Да, тук има още един. Така. Търсим крепежни елементи, за да ги отстраним, но внимателно, без да напъваме. Така, махаме говорителя и ако платката не излиза, нещо го я държи. Ако нищо не я държи, ето, почва да излиза свободно.
Така. Тук, за да излезе по-лесно, отслабваме пантата на монитора. Ето, с което платката излезе. Така. Може да го свалим, може и да не го свалим. Зависи как ви е удобно да работите. Така. От тук единственото, което трябва да се направи, да се свалят тези болчета, сваля се, разменя се процесора и се слага друг. Това е. Оглеждате дали има нужда от почистване на ето тези отвори и на вентилатора. Продухвате ги, почиствате ги, ако има нужда. Почиства се пастата. Почиства се и пастата от процесора. И се слага нова. Така. Ето, този процесор е Intel i3 370. Ще го сменим с 7 серия i7 640. Така. Ето го тук, пристигнал TV. Остава да го извадим и да го сменим. Така. Отваряме го. Ето, тук е процесора. Това е. i7 640M. Така, изваждането на процесора. Ето, от тук освобождаваме катинара, след което процесорът е свободен. Поставяме новия в същата посока, в която и стария. Ето тук е отбелязана посоката на процесора. Ето, влезна си сам във всичките дупки. И отново заключваме.
за да дава добър контакт. Така, остана да сложим пастичка, да почистим старата и с това сме почти приключили с смяната. Остава да го сглобим отново. Така, сглобяването по обратен ред. Първо кабелчето, което отключихме последно, червения кабел навътре. Така, закопчава. Обръщаме платката наопаки и я слагаме на място. Тук, за да стане по-лесно, повдигаме пантата, за да се влезе платката на място. Така. Така, готово. Всичко е на място. Слагаме говорителя обратно на своето място и го завиваме с 3 болчета. Като го изправете, не се притеснявайте, започвайте от начало. Бавно и спокойно. Няма за къде да бързате, никой не ви гони. Така, тук в този край на платката имаше едно болче. Трябва да го завием. Така. Можем да сглобим кабелите. Така. Този ето тук. Своето място. Така, тук повече кабели откачени няма. Този е закачен за вентилатора, трите болчета и ето този остана. Внимателно, без да бързате, да не изкривите нещо. Така, а ако няма нищо друго, пристъпвате към затваряне на ето тази част, която държи клавиатурата. Когато всичко штракне, обратно свързваме кабелите, които извадихме.
Ако се е затворила, отваряме наново. И го слагаме на място. Затваряме. По същия начин и тези. Отваряме. Вкарваме кабелчето вътре. И затваряме. Отваряме. Кабелчето вътре. Ето така. Своето място. И затваряме. Така, остана ето този лентовия кабел на клавиатурата. Слагаме на място и затваряме. С което всичко трябва да е наред. Първо от тук и след това на място. Да закопчае добре. Така, тук нямаме повече работа, затваряме. И всичко по реда си. Bluetooth модула. Всъщност наобратно. Болченце. Къде му е болчето? Ето. Това е с едно много ситно малко болче, така че никое друго не може да влезе тук. Закопчаваме кабелите, просто ги притискаме и те щракват. Трябва да го центрирате точно, за да се закопчее. Готово. И без да се прилага сила. Ако не влиза, значи не е си на мястото. Така. Какво следва сега? Слагаме болчетата. Както казахме, двата по-дълги болта, т.е. най-дългите, са за пантите тук отзад. Другия дълъг за другата панта. Така. Останалите с еднакъв размер, с изключение на тези тук, които са отделно и са по-малки.